Ехо, здравейте хора! Добре дошли в моят YouTube канал и в предното видео от Южна Корея. Днес е сряда, 24 май, почивен ден в България, включително и за мен. И разбира се, защото е почивен ден, целият ден ще бъда навън. Ще ходя на няколко интересни места, които ще ви покажа и мисля, че днешния ден ще го съчетая с може би някой друг от дните през седмицата, който имам, така че ще видим точно как ще станат нещата, но се вълнувам, защото днес ще се виждам с един много-много специален човек, който и вие със сигурност знаете, така че нямам търпение да си кажете здравей! Ресторантът, в който се запътих този ден, беше в така известният квартал Итеон. За тези от вас, които не знаят, Итеон е известно място с това, че тук живеят много чужденци, по-интернационално е, има всякакви по-западни ресторанти с интересна храна, всякакъв вид храна можете да намерите тук. Известно е също и с нощният живот, който ще видите в друго видео. Това беше тук заведението, в което отидохме, всъщност беше веганско заведение, така доста известно в Итеон. Декорът е много хубав, както виждате, и в интерес на истината храната. Въпреки, че моето не изглежда чак толкова апетитно, мога да кажа, че беше много-много вкусна. Тук си ми едни от любимите десерти. И ето и човекът, с който бях. Кажете здравей на Ансу! You're so gorgeous! Hi everyone! Long time no see! We're done with our food. Behind the scenes for Yordana's channel. What kind of cushion do you use? I just bought a random one. I actually don't like that. Oh, you don't like it? Oh, okay. Guys, don't buy it. She doesn't like it. What lip are you using? Max Factor. Oh! Beautiful color. It stays on forever. Forever, I've heard. But I don't know if they have it in Korea. Yeah. It's okay, it's perfect for the Bulgarian viewers. Guys, make sure you buy Max Factor's lipstick color in 16 Max Factor. It's glossy and it makes you look beautiful. Приключихме с обяда, с веганския обяд. Ансу ще ходим на една галерия. Ще ме води до специална галерия, ще ви покажа как е там. Не съм била, тя е била, така че се оставям на нея да ме води. Запътихме се към музеят, това тук беше входът и това не е истински кошар, беше част от една от изложбите, но сметнах, че е интересно. И се запътихме вече вътре към изложбата, която всъщност беше безплатна, дадоха ни безплатни билети. Намерих тези изкуствени гълъби точно на рецепцията доста интересни. Това беше главното фоайе, като цяло много голям музей, наистина впечатляващ отвътре. Това тук вече беше входът и към изложбата, с кратко представяне, обяснения. Изложбата беше на корейска керамика, наистина впечатляваща. Просто самата, не знам, светлините, това как беше направена цялата презентация, беше изключително впечатляващо за мен. Имаше два етажа. Единият беше тъмният, този беше светлият. Аз поне така ги наричам. Огромни, както виждате, с страхотни неща, които да разгледате. И много подредено, много изчистено, по-минималистичен стил, много хубави места за снимки. Наистина музеите в Корея са нещо различно. Ей хора, стигнахме до галерията. Имаше много интересно като направено изкуствено бездомник до входа. И за съжаление не успяхме да видим екзибицията. Не, как е на български? Изложбата. Изложбата, която искахме да видим, но пък влезнахме в една друга изложба, която беше с керамики от династията Джосон. Бяха доста красиви, между другото. Направихме си много яки снимки, които ще видите в Инстаграм скоро. И май ще пиенем кафенце сега. Нали? Да. Май, някъде?
някъде е готин квартал. На някое готино местенце, да. И тук зад нас е много готино. Ма някакви... Всъщност тук в този музей има една много известна екзибиция. Изложба. Която е на един банан, залепен с тиксо на стената и в последно време беше много нашумял. Това изкуство изглежда ето така, буквално. И също има кон, висящ от тавана. Да. Но не знам дали е платена тази изложба или не. Но е така доста... Ай, голям паяк. Да. Странни изложби. Modern art. Да, модерно изкуство, но и за там нямаше места, така че не влезнахме. Може би следващия път. Но не беше лошо като цяло. Да ходим на кафе. Много ми блести. За кратко наминахме и през това тук кафене, в което съм била преди. Няма да ви показвам кой знае какво, защото за мен не беше кой знае колко впечатляващо. Просто изключително голямо, на 5 етажа е. Но с Ансу просто седнахме, опитахме се да си направим няколко снимки, да бъдем сладки и така. We're trying to take photos and it's so hard. Thank you. Okay. We have a coffee. You're still filming? I'm still filming. Delicious. So good. Хора, аз пак закъснявам, даже не успях да си оправя косата в къщи, защото буквално се успах и трябваше да се оправя за 20 минути, което ми ще ми е рекордно време. И сега ще се виждам с едно от момичетата, с което се запознах тук, когато дойдох от Англия, една много готина мацка. Ще ходим на едно много специално кафе, което в момента е изключително нашумяло в Сеул. Нали, знаете тук корейците с техните модни тенденции, когато нещо гръмне, наистина гръмва. И това кафе ми се появява абсолютно навсякъде в социалните мрежи. Изглежда много яко и просто нямаше как да не отидем да го видим. Така че днес е денят. Това все така известно кафе. Да видим дали ще се заслужава и да ви го покажа и на вас. Мисля, че ще бъде доста интересно. Това беше входът на кафенето, казваше се However You Want, доста интересно име, и това беше вече отвътре кафенето, както виждате, изключително цветно, с много интересни десерти. Това не са истински десерти, между другото, просто бяха изложени. В Корея правят много такива, като да покажат храната, която всъщност не е истинска храна, или даже и за десерт, или за кафе. Всяка една стая, всеки един етаж беше в различен цвят, и то много ярки цветове, както виждате, които, не знам, за мен беше доста интересно. Това тук вече е вторият етаж с още места. Наистина така беше доста голямо кафене всъщност, с интересни декори. Просто Корея си е Корея, хора, каквото си говорим, такива неща няма да видите, мисля, че на други места, камо ли пък в България. Това беше десертът, който аз си взех, шоколадово кекче, а това беше десертът на моята приятелка. И тук съжалявам, че форматът е така, просто го снимах наопак и с телефона за Instagram, но отделно получавате това сиропче, което е абсолютна захар, но все пак изглеждаше много готино. Трябва да полеете така отгоре кекчето и става един цветен бъркоч, който е само захар, но разбира се, всичко трябва да бъде инстаграмабъл в Корея, и това определено беше инстаграмабъл, както виждате, доста цветно, готини шарки. Не беше лошо на вкус, между другото, очаквах да бъде по-сладко, но самото кекче беше много сухо, което не ми хареса особено, но не успя да се напои както трябва от сиропа, но все пак не беше лошо. И за завършек си направихме няколко снимки за спомен с моята приятелка. Дайте едно палче на видеото, абонирайте се и до следващия път. Чао!